е позволила да възложи строителство на стойност 4 милиона и 600 хиляди лева, без да има одобрен инвестиционен проект, дори и идеен инвестиционен проект няма одобрен, което пък е забрана в Закона за устройство на територията, има забрана да се възлага строителство, ако инвестиционният проект, идейният, не е поне съгласуван. Значи, процедурата е открита на 30 април 2014 година, като вид открита процедура. Това означава, че на пръв поглед се спазва принципа за прозрачност и откритост в Закона за обществените поръчки, дава се възможност на много участници да вземат участие в тази процедура. Била е на стойност, първоначално откритата процедура на 30 април 2014 година, била на стойност 3 милиона и 300 хиляди без ДДС, приблизително 3 милиона и 900 хиляди с ДДС. В описанието на предмета на поръчката, възложителят, кмета на община Пловдив, цитирам дословно, съобщава, че строителството се извършва по количествени сметки, предоставени в електронен вид към документацията и в съответствие с одобрени строителни книжа. След малко ще стане ясно, че такива одобрени строителни книжа по смисъла на Закона за устройство на територията няма. Одобрени строителни книжа, може би, няма представа, кмета може да обясни какво означава одобрени строителни книжа, дали са одобрени от кмет или от заместник кмет, но в никакъв случай това не означава съгласуван и одобрен инвестиционен проект, независимо дали е в фаза идеен проект или в фаза технически проект. Законът за устройство на територията допуска дори и съгласуван идеен инвестиционен проект да бъде основание за възлагане на строителство. Това е минималната фаза, идеен инвестиционен проект. Накратко казвам за хората, не са длъжни да знаят, това са сложни термини в строителството, в обществените поръчки. Идеен инвестиционен проект, това са общи възгледи на възложителя и на проектанта. Нямаме никаква конкретизация по отношение на видовете строителство, тяхните количества, още по-малко цена. Пак казвам, въпреки че към 30 април, дори не към 30 април 2014, аз казвам, че и към настоящия момент днес нямаме одобрен идеен инвестиционен проект, поради което в нас възниква съмнение по какъв начин е била определена тази прогнозна стойност към 30 април 2014 година, именно в размер на 3 милиона и 900 хиляди лева с ДДС. Изпълнителите ми е интересно. Кои са изпълнителите? Ще стигнем до изпълнителите. И имат ли и други спечелени? Ще стигнем до изпълнителите. Първо обяснявам, че в тази открита процедура кметът, възложителят, който е кмета на община Пловдив, е заложил едно особено условие, при неизпълнението на което участникът ще бъде отстранен. Това е условие на възложителя, неизпълнението на което, пак казвам, е основание участникът да бъде отстранен. Това условие е, цитирам дословно, възложителят отстранява от участие в процедурата участник, който е предложил цена по-висока от определената в обявлението и настоящата документация стойност. Както казах, стойността е 3 милиона и 900 хиляди лева. Провежда се процедурата, има 3 участници, които са представили оферта за участие, но към 31 юли, 3 месеца след началото на процедурата, същата е била прекратена. Възложителят, кмета на община Пловдив, прекратява процедурата с решение от 31 юли, в което отново продължава да твърди, че строителството е следва да бъде изпълнено в съответствие с одобрени строителни книжа. Продължавам да обръщам внимание на този термин, тъй като одобрени строителни книжа и към настоящия момент няма, още по-малко преди година и 1 месец. Основанието да прекрати процедурата е член 39, алинея 1, точка 3 от Закона за обществените поръчки. Обяснявам за зрителите, че това е основанието, когато има представени оферти, но тези оферти надвишават финансови ресурс, който може да осигури общината, и тези оферти обаче трябва да са отговаряли на условията. Както показах преди малко в обявлението, имаме категорично условие, особено условие, при което възложителят отстранява от участие участник, който е надвишил финансовата стойност. Тоест, 1 лев цена по-висока е основание да бъде отстранен, тъй като неговата оферта не отговаря на предварително определените условия.
В самите мотиви на решението, с което е прекратено, можем да разберем, че са участвали трима участници, представили са оферти. Няма никакъв проблем. Решението е публично. Абсолютно всички данни, които ги коментираме в момента, тези решения са публични в Агенция за обществени поръчки, в регистъра на община Пловдив са. И може да бъде установено, че това са трима участници, Интегрирани пътни системи АД, Протектор БГ ЕОД и трети участник е Запрянови 03 ООД. В мотивите на самото решение, лично възложителят, цитирам, приема предложението на комисията да отстрани от участие в поръчката първи участник интегрирани на основание член 69 алинея 1, точка 3. Член 69 алинея 1, точка 3, обяснявам за зрителите, това е хипотезата, при която участник е представил оферта, която не отговаря на предварително обявените условия на възложителя. Участника в случая не е представил документи. Втори участник също е отстранен, тъй като и той не е представил оферти. Това е Протектор БГ. И сега вниманието ни е насочено към трети участник, Запрянови 03 ООД, фирма, която е много известна в Пловдив. Не е случайен участник. И е представил всички документи? Не. Участникът е представил документите, но за зла участ на самия участник е станала, не знам дали е грешка, но на пръв поглед трябва да приемем длъжни, да приемем, че е станала някаква грешка. Участникът, вместо да представи ценова оферта, която да е в рамките на предварително оговорената вече такава стойност, 3,9 милиона лева, участникът е представил ценова оферта в размер на 4 милиона и 900 хиляди лева, с 1 милион отгоре над офертата. Както казахме, условието на възложителя е оферти да не надвишават осигурените финансови Трябва ресурси. да бъде дисквалифициран. Лично възложителят, кмета Иван Тотев, тъй като той е кмет на община Пловдив, лично той в мотивите си приема, че поради констатираните недостатъци отстранява от процедурата участника Запрянови ООД на основание член 69 алинея 1, точка 3 от Закона за обществени поръчки. Както казахме преди малко, това е основанието, при което участникът е представил оферта, която не отговаря на предварително обявените условия. Тоест на 31 юли кмета Иван Тотев казва, че Запрянови ООД са представили оферта, която не отговаря на предварително обявените условия и го дисквалифицира. Ако трябва да обясним на зрителите, в случаите, когато всички участници, както казахме тримата, са представили оферта, която не отговаря на предварително обявените условия, такава хипотеза е уредена в закона и това не е член 39 алинея 1, точка 3, а това е член 39 алинея 1, точка 2, която казва, че процедурата трябва да се прекрати, когато всички участници са представили оферта, която не отговаря на предварително обявените условия, както видяхме току-що. И тримата участници са отстранени именно на това основание. Не представят. Въпреки това, възложителят не прекратява процедурата на това основание, а на основание точка 3, т.е. приема, че има оферти, които отговарят на предварителните условия, но надхвърлят финансови ресурси. Когато се използва тази хипотеза, законът задължава възложителя да посочи в такъв случай каква е била най-ниската стойност, която са представили. И ако възложителят в рамките на същата година реши да възлага същата процедура, той е длъжен да се съобрази с тази стойност. Значи тази стойност беше приложима и в момента е приложима, но основно се ползваше в времето преди 1 юли 2014 година, тъй като тогава не беше задължително възложителят да обявява каква е стойността на поръчката. Тоест, можеше възложителят да обяви тази процедура, но да не казва, че е за 3,9 милиона и тогава участника участва и тогава е реална хипотезата, когато всичко му е наред, но цената надхвърля финансови ресурси. Именно за това беше тази хипотеза да се прекрати на това основание. В случая не е така. Както знаем, обявена е 3,9. Сега участника за добро или за зло надхвърлила с 1 милион тази оферта и е отстранен. Да, аз се извинявам, че говоря за господин Иван Тотев специално за това решение, тъй като това решение действително не е подписано от Иван Тотев, а е подписано от Розалин Петков. Господин Иван Тотев е бил, може би, в отпуска. Специално за това решение изведнъж може всеки да се направи извод колко удобно е било постановено в отсъствието на господин Иван Тотев.
подлежи на проверка дали наистина има някакви нарушения, но както казахме, тримата участници са отстранени, тъй като оферта не отговарят на предварително обявените условия. Пак казвам, Запрянови ООД не е случайен играч в Пловдив. На пръв поглед, когато реших да прегледам партидата на община Пловдив, установих, че това е участник, който печели милионни поръчки в община Пловдив, като сега мога да ви кажа, че този участник примерно е играл в обществена поръчка за изграждането на Цар Симеоновата градина, като е спечелил първа позиция и втора позиция. Съответно първата е на 2 милиона и 800 хиляди без ДДС, втората е на 1 милион и 400 хиляди без ДДС. Тоест Запрянова ООД знае много добре Закона за обществени поръчки, как се провеждат процедурите и какви са условията, дали може да се позволи да надвиши цената с 1 милион. Юли месец е прекратена процедурата. В рамките на август и септември месец настъпват промени в община Пловдив, които касаят, да кажем, провеждане на обществени поръчки, даже мога да кажа и Запрянови ООД. Какво има предвид? Днес установих, че на 28 август примерно, значи говорим за сега случая за Запрянови като изпълнител Цар Симеоновата градина, на 28 август с две решения на възложителя община Пловдив в лицето на Иван Тотев, на същата тази фирма са били възложени допълнителни строителни дейности. По едната позиция става въпрос за допълнителни 437 хиляди лева без ДДС, по другата позиция става въпрос за осигурени допълнителни строително-монтажни работи на стойност 244 хиляди лева. Август месец 2014 година. Това е във връзка с промяната на проекта, тъй като отпада вече, проектът е променен за Цар Симеоновата градина и няма да се строи подземен паркинг. Тъй като отпадат дейности, не знам дали е логично, отпадат дейности, но цената се увеличава. Възлагат се допълнително строителни дейности. Май не е логично. Не знам дали е логично, нека хората да се направят изводи. Няма да се строи подземен паркинг, но за това пък цената се увеличава на двете позиции, някъде с около 700 хиляди лева без ДДС. Но това е по Цар Симеоновата градина. Да се върнем тук на нашия случай за зоопът Пловдив. На 31 юли, както казахме, е прекратено. Приехме, че и тримата участници са отстранени, тъй като не отговарят на предварително обявените условия, но тъй като по някаква грешка процедурата не е прекратена по точка 2, а е прекратена по точка 3, това дава възможност на възложителя след 2 месеца, на 30 септември 2014 година, да открие процедура обществена поръчка, договаряне без обявление. Пропуснах да отбележа, че тези две допълнително възложени стойности също са по тази процедура договаряне без обявление. Но са сравнително ниска стойност. 400 хиляди, 200 хиляди. Връщаме се към зоокът. Възложителят открива процедура договаряне без обявление. При тази процедура особеното е, че принципът за прозрачност малко е пренебрегнат, тъй като договаряне без обявление означава да бъдат поканени определени участници. Закона казва, че трябва да бъдат поканени тези участници, които са представили оферта, която отговаря на предварително обявените условия, но по една или друга случайност надвишила финансовия ресурс. Въпреки че това е изрично условие в предната поръчка, откритата, община Пловдив открива такава процедура, договаряне без обявление, на 30 септември. В рамките на този период, между прекратяването на 31 юли и 30 септември, би трябвало и съм сигурен, че е било взето решение на Общински съвет, за да осигури този 1 милион, който липсва. Тъй като осигурения финансов ресурс по първата процедура е било 3,9 милиона с ДДС, а сега новата процедура от 30 септември вече е на стойност 4 милиона и 900 хиляди лева без 4 милиона и 900 хиляди лева с ДДС. Като тази цена отговаря на цената, която е предложила Запрянови. Тоест, сгрешената оферта на Запрянови подсказва колко се ползва като цена, прогнозна стойност, на която да се открие новата процедура, договаряне без обявление. Сега тук можем да обсъждаме и да констатираме, че когато възложителят определя стойността на едно строителство, не е много нормално да взема предвид каква цена предлага изпълнителя, а има обективни фактори, като примерно инвестиционен проект, изготвен, в който има количествено стойностни сметки и по обективен начин
специалисти, проектанти се доказва какви строителни дейности се изпълняват, на каква стойност и какви видове. Общината има достатъчно специалисти, мисля, които биха могли поне някаква прогнозно КСС, количествено-стойностна сметка да изготвят, което да послужи като ориентир на каква стойност възложителя да открие. Приемаме, че възложителят е приел цената, която е предложил за Прано ВОД в офертата, с която е бил отстранен. И така, новата процедура вече е на стойност 4 милиона и 900 хиляди лева, но възложителят, случайно или не, използва правно основание за откриване на тази процедура, член 90, алинея 1, точка 1 от Закона за обществените поръчки, който пък ни препраща към друга разпоредба на закона, която се прилага в случаите, когато няма подадена нито една оферта за тази поръчка. Тоест, това основание е приложимо, когато първата поръчка е била обявена, не е била подадена нито една оферта, тогава вече кмета може на това основание да открие договаряне без обявление. Както видяхме, има подадени 3 оферти. Интересното в това решение от 30 септември, с което се открива тази процедура, е, че възложителят твърди, че разполага с разработени инвестиционни проекти в фаза технически проект. Тук има нов термин – разработени. Значи, обяснявам за зрителите, че инвестиционни проекти, независимо дали е в фаза идеен или в фаза технически, има две процедури – съгласуване и одобряване. Термин разработени инвестиционни проекти може би означава, че има изработени, направени, подготвени, начертани, нарисувани, но не такива, които са необходими и които се изискват според Закона за обществените поръчки и Закона за устройство на територията. Още по-малко е да се твърди, че тези инвестиционни проекти са в фаза технически проект. Значи това твърдение или е откровена лъжа, или е абсолютна некомпетентност, или нещо е вършено в община Пловдив и се върши, което заобикаля закона или е в противоречие с закона. След малко ще ви докажа, че община Пловдив не разполага с одобрен идеен инвестиционен проект. Това е първата фаза. Когато възложителят няма одобрен идеен инвестиционен проект, няма по закон право да разработва, да одобрява и да съгласува технически проект. Условието да се продължи фаза технически проект при изработването на инвестиционния такъв е първо идейният да бъде съгласуван и одобрен. Когато не е казано А, възложителят не може да каже Б. Не можем да прескочим идейната фаза на проекта. Другото интересно по това решение... Кого канят? Както казах, забравихме да кажем, че участникът, който е поканен, единственият участник, който е поканен, това е Запрановия ООД. Запрановия ООД, лично в решението на възложителят, в лицето тогава на заместващия господин Розалин Петков, става ясно, че процедурата е прекратена, тъй като Запрановия ООД са поставили оферта, която не отговаря на предварително обявените условия. Въпреки това, 3 месеца по-късно, точно този участник с тази оферта с 1 милион... И то дава най-високата цена. Ако това е било критерия най-висока цена, в Закон за обществени поръчки обаче критерия е най-ниска цена. Въпреки че участникът е представил оферта, която не отговаря, въпреки че участникът е бил отстранен, все пак участникът е поканен единствен да представи оферта и той е представил оферта. Сега, тук можем да, Случайно отговаря на първата му грешна оферта все пак. Тук можем да поздравим обаче екипът на възложителя, тъй като от информацията за сключения договор става ясно, че въпреки че процедурата е била на стойност 4 милиона и 900 хиляди лева, тъй като възложителят е загрижен, това са публични средства, успяли са по някакъв начин тази цена да бъде коригирана. И договорът е сключен не за 4 милиона и 900 хиляди лева, каквато е била сгрешената оферта на Запранови, каквато е била стойността на откритата процедура договаряне без обявление. Община Пловдив е успяла в резултат на тези договаряния да свали стойността от 4 милиона и 900 хиляди лева с ДДС на 4 милиона и 600 хиляди лева.
с ДДС. Тоест 300 000 лева общината е спестила, така да се каже. Договорът е сключен на 17 ноември. Това е договор за строителство. Възложено е строителство. Малко ще обясня. В информацията за сключения договор, която е достъпна на страницата на Агенция за обществени поръчки, четем, че строителството се извършва по количествени сметки, неразделна част от договора и в съответствие с изработените строителни книжа. Сега пак се връщаме на изработени. Бяха разработени и то във фаза на технически проект. Сега изработени строителни книжа. Строителни книжа нормално е да означава, освен инвестиционни проекти, да означава и разрешение за строеж, което е нормално да преди възлагане на строителство да има изработен инвестиционен проект, независимо дали е, пак казвам, в фаза идеен или фаза техническа. И когато има такъв изработен инвестиционен проект и когато същият е съгласуван и одобрен, това е основание да се зададе разрешение за строеж, което пък е основание да се възлага строителство. Ако нямаме издадено разрешение за строеж, ако нямаме съгласуван и одобрен инвестиционен проект, Законът за устройство на територията забранява да се възлага строителство. И количествена стойност. Да, разбира се. Когато нямаме одобрен инвестиционен проект, това означава, че не е ясно какви строителни дейности ще се извършват, не е ясно какви ще са тяхните видове, количества, както и цени. Но това не е попречило да се сключи договор за възлагане на строителство на стойност 4 милиона 600 хиляди лева. Ако приемем, че към този етап нямаме одобрени видове строителни дейности, количества и цени, странно е какво е договорено с този договор. Единственото сигурно според мен е цената 4 милиона 600 хиляди лева с ДДС. Тъй като те първа ще се одобряват тези инвестиционни проекти, те първа ще стане ясно какво, колко и на каква цена ще се строи. Но цената вече е гарантирана и е възложена 4 милиона 600. Във връзка с това строителство, община Пловдив е давала информация по Закона за достъп до обществена информация. Уточнявам, че са правени и първи копки дори за зоокът град Пловдив, като те са отразявани в медиите, като една от първите копки, една казвам, защото няколко пъти има първи копки, е на 24 ноември 2014 година, от което става ясно, че кметът, заедно с избрания изпълнител, прави първа копка. В тази връзка към община Пловдив е отправено запитване, но е интересен отговор, който община Пловдив в лицето на госпожа Ангелина Топчиева, секретар на общината. Тя отговаря, когато община Пловдив отговаря по Закона за достъп до обществена информация. Госпожа Топчиева казва следното. Символичното стартиране на изграждането на зоопарк започна с разчистване на строителна площадка и демонтиране на съществуващите местообиталища, като казва, че към настоящия момент няма влязло в сила разрешение за строеж. Уточняваме, че това е от 9 декември 2014 година, като днес сме 27 май, не би трябвало да има издадено разрешение за строеж, още по-малко пък да го чакаме то да влезе в сила. Значи към днешна дата не може да има издадено разрешение за строеж. Към 9 декември община Пловдив казва, че не е влязло в сила. Според вас може би означава, че има издадено, но не е влязло в сила. На пръв поглед така. Но те извършват, това е строителна дейност отново. Така. Уточнявам обаче, че разчистване на строителна площадка и демонтиране на съществуващи местообиталища, това са строителни дейности, които са посочени в Закона за обществените поръчки. Щом е строителство, може и за 1 лев да е, то се възлага само след сключване на договор. Освен това, протоколите и етапите на строителството и видовете протоколи, които се издават, са уредени в наредба номер 3 и според нея протокол за откриване на строителна площадка, това е протокол образец 2А, той се съставя при влязло в сила разрешение за строеж. Тоест, освен това в наредбата се казва, че след съставяне на този раздел, строителната площадка може да се разчиства за започване на строежа. Значи трябва да имаме влязло в сила разрешение за строеж. Протокол номер 2, а за протокол номер 1 няма да говорим, тъй като протокол номер 1 е приемане и предаване на одобрена проектна документация. Такова и до момента няма. Спираме се на протокол номер 2 и виждаме, че нямаме влязло в сила разрешение за строеж, казва общината. Въпреки това обаче започна с разчистване на строителна площадка и демонтиране, което е в противоречие с наредбата. Имаме абсолютна забрана да се извършват такива дейности, преди да се открие строителна площадка. Освен това, към 4 март госпожа Топчиева, отново в резултат на наше запитване,
казва следното. Инвестиционният проект за обекта, става въпрос за ЗОО Пловдив, инвестиционният проект за обекта е на етап извършване на оценка за съответствие от лицензиран независим консултант съгласно изискванията на Закона за устройство на територията. Към настоящия момент не е налична окончателна количествено-стойностна сметка. Това е 4 марта. Към 4 марта нямаме количествено-стойностна сметка, но имаме възложено строителство за 4 милиона и 600 и имаме проведена процедура на прогнозна стойност 4 милиона и 900 хиляди. Как е определена, общината знае. Интересът ми е върху следното обстоятелство, че госпожа Топчиева твърди към 4 март, че инвестиционният проект, разбира се, тя не уточнява дали това е във фаза идеен или във фаза технически. Гражданите, в случая госпожа Желязкова, също пък не е строител, може би, и не е обърнал внимание, то на мен ми направи впечатление, че имаме все пак някакъв инвестиционен проект, независимо на каква фаза, който е на етап извършване на оценка за съответствие от лицензиран независим консултант. Сега, обяснявам, че това е хипотеза, когато експертният съвет по устройство на територията към община Пловдив няма да съгласува и да одобри предложен инвестиционен проект, а вместо експертния съвет се използва другата процедура, при която се изготвя доклад за съответствие именно от този лицензиран независим консултант. Госпожа Топчиева към 4 марта казва, че този инвестиционен проект е на етап извършване на оценка за съответствие. Питам, какво означава на етап извършване на оценка за съответствие от лицензиран независим консултант, тъй като такъв и до момента не е избран. Значи не към 4 марта 2015, днес сме 27 май, такъв лицензиран независим консултант не е избран, който да извърши тази оценка за съответствие. Едва когато бъде избран този лицензиран независим консултант, който да извърши тази оценка, тогава общината ще има право да издаде разрешение за строеж, тогава общината ще има право да възложи строителство. Но тогава, когато инвестиционният проект, независимо дали е идеен или технически, бъде съгласуван и одобрен, когато има издадено разрешение за строеж, тогава общината може да възложи строителство. Това строителство, което вече е възложено преди 6 месеца на стойност 4 милиона и 600 хиляди лева. Защо казвам, че не е избран и към момента такъв лицензиран консултант? Защото такъв ще бъде избран в резултат на процедура, която община Пловдив е стартирала на 23 декември 2014 година. Сега, да се върнем пак на това странно договаряне без обявление, да уточня, че закона позволява на възложителя в ситуации, когато бърза и не може да изчака следващата година, за да го възложи по нормалния път на открита процедура, но пък при която може да се очаква много по-ниска цена, тъй като ще дойдат много участници, тъй като възложителят бърза, държи да бъде възложено в рамките на същата година, тогава той може да пристъпи към договаряне без обявление. Така е постъпила и община Пловдив. Очевидно е, че бързината е приоритет пред цената. Интересно е тази бързина с оглед на обстоятелството, че първо възлагане на строителството е в противоречие с Закона на устройство на територията и с Закона за обществените поръчки, когато нямаме одобрен инвестиционен проект, когато нямаме издадено разрешение за строеж. Плюс това, община Пловдив, в лицето на Иван Тотев, има достатъчно голям екип специалисти, които знаят много добре, че строителство не може да бъде стартирано, ако нямаме избран строителен надзор, консултант, който да осъществява тази дейност. След като община Пловдив възнамерява едва в края на 2014 година, по Коледа на 23 декември, да обяви такава процедура, да избират първа строителен надзор, която процедура след 6 месеца днес все още не е приключила и все още няма избран такъв строителен надзор. След като той много добре знае, че строителен надзор няма, необяснимо е това бързане да бъде възложено това строителство на тази висока цена при тези неизяснени обстоятелства. Имаме договор за 4 милиона 600 хиляди лева възложено строителство, преди да имаме одобрен инвестиционен проект, преди да имаме издадено разрешение за строеж, преди да е ясно какво ще се строи, как ще се строи и на каква стоеност. Но се знае изпълнител. Изпълнителят обаче е осигурен. И цената също. Така, 5 минути имаме. Да. Ако можем да Добре. реализираме. Макар че изода е прозира вече. Да. Интересна е фатката. Да, в ефира казвам, още 5 минути имаме. Добре. Сега, този изпълнител, който все още не е одобрен, и тази процедура, която е все още в състояние затворена, т.е. означава, че не е възложена,
Става ясно, че задачата на този консултант, освен строителния надзор, което вчера ми направи впечатление и за което съм така категоричен, че общината няма одобрен инвестиционен проект нито в фаза идея, нито в фаза технически, тази своя убеденост черпи от обстоятелството, че предмета на проведената обществена поръчка е този консултант да представи ценово предложение, в което той да представи каква ще му бъде цената, за да изготви доклад за оценка на съответствие на идейния инвестиционен проект. Явно имаме някакъв разработен идеен инвестиционен проект и ще очакваме този консултант да направи оценка за съответствие. След като този идеен проект бъде одобрен, тогава вече може да бъде издадено разрешение за строеж и тогава вече може да се възложи строителство, което вече е направено обаче. Следващата задача на този консултант е да изготви и доклад за оценка на съответствие на технически инвестиционен проект. Значи, както казах, технически инвестиционен проект може да бъде изготвен едва след като има одобрен идеен инвестиционен проект. При положение, че към настоящия момент нямам избран консултант, който да одобри и да съгласува инвестиционния проект идеен, да говорим за, както казва господин Тотев, разработени инвестиционни проекти в фаза технически проект е смешно. Също така, тези обстоятелства са уредени в договора, който е достъпен на страницата на община Пловдив по тази процедура и в него става ясно, че наистина първите две задължения, консултантските услуги на тази фирма, освен да осъществява строителния надзор по време на строежа, както казахме, е да изпълни тези две задачи в съответствие с цената, която е поставила. И още в член 1 от проекто договора, който ще бъде сключен, само трябва да бъде внесена цената, която е предложена от участника. Първите две задачи на тази консултантска фирма е именно това, да съгласува идеен проект, за да може възложителя вече да разработи, да съгласува технически инвестиционен проект. Пак казвам, щом нямаме избран консултант, който да извърши тези дейности, абсолютно съм сигурен, че за съгласуван и одобрен идеен инвестиционен проект е абсурд да говорим и към днешна дата, на 27 май. Въпреки това, както видяхме, строителството е възложено в противоречие с Закона за устройство на територията, в противоречие с Закона за обществените поръчки. По тази процедура за община Пловдив мисля, че стана ясно, че имаме възложено строителство за 4 милиона 600 хиляди лева, без да се знае какво, колко и на каква цена ще се строи. Така, колкото и да е сложно обяснението, на мен общо взето ми стана. Опитам се по-лесничко да го кажа. На мен ми стана ясно, ако някой иска да опонира, нали, има право по закон. Ще се радвам телевизия. с екипа на господин Тотев да се срещнем и да коментираме. Всички, които имат различно мнение или пък имат други примери подобни, са добре дошли. Ако иска последна минута, вече, как да кажа, от политическа гледна точка, разбрах, че Слави Георгиев ще внася питане в Общинския съвет. Това за този казус оставя или има и други казуси подобни, свързани с обществени? Именно за да изясниме дали това все пак не е практика в община Пловдив към днешна дата, от началото на мандата за всички обществени поръчки, ние изискахме тази обемна информация. До месец те трябва да отговорят, съответно през групата на Патриотичния фронт. Имам някакви съмнения, че ще почнат да бавят отговора, да не спазват срока, но ние ще държим много на прозрачността и аз мисля, че първо ще изплуват неща и практики и схеми, които ще докажат правотата на нашите сигнали и мисля, че ще има и нови сигнали. Защото с две думи, само там нещо за детския, като вие вчера казахте на пресконференция. Да, детските площадки са на твърде голяма стойност, поне това, което чуваме при самото им откриване. В крайна сметка има огромен недостиг на детски кътове. Не съм съгласна кмета да казва, вие какво искате това пред всеки ход да ви правя детска площадка ли? Мисля, че това е доста грубовато и никак не е общественически, както като кмет всеки родител иска пред що годе близко разстояние да има за децата си кът. Добре, това беше за днес. Да благодарим на Десислава Желязкова и на адвоката Нас Петров, който предполагам, че не за последен път ще бъде, че тук, нали така? Много исках и на район Западен да обърнем внимание. Следващия път после колегата вече чака тук. Добре, довиждане за сега.